Здравейте! В това видео ще ви покажа как да работите с вашите профили в платформата и как да правите промени в тях. След като влезете в сайта на платформата, първо натиснете бутон Вход горе в дясно. След като натиснете Вход, трябва да запишете вашето потребителско име и парола. На всички нови артисти, чието профили са създадени в новата платформа и са нови за кастинг платформата, ние сме им подали потребителско име и парола, с които да влязат. Всички артисти, чието профили са били прехвърлени от старата платформа в новата, трябва да влязат с своят имейл, който е бил записан в техните профили в старата платформа и със служебна парола, която могат да намерят в един от постовете ни, който е публикуван в затворената ни кастинг група в Facebook във връзка с качването на новата платформа. След като влезете в профила си, ще достигнете до тук. Тази снимка ще се появява винаги, когато кандидатствате за кастинг и в горния десен ъгъл. Ако искате да я промените, отидете на редактирай, сменете снимката и дайте запази. След като направите промяна, отивате на прегледай, за да се върнете обратно. А за да видите самия профил, отидете на Виж твоя профил. Във Виж твоя профил може да видите своите данни за контакт, физически данни и професионална автобиография. Полетата видео представяне Showreel MP3 са за вашата видеовизитка, професионален Showreel и аудиофайлове, ако сте регистрирани в категория VoiceOver. Тези файлове се поставят от кастинг платформата, а не от артистите. В горния десен ъгъл може да видите до коя дата е вашият абонамент. И след като наближи датата за изтичане на абонамента, може да удължите автоматично абонамента си от бутона Удължи абонамента и да следвате стъпките, които платформата ще ви покаже. За да разгледате вашите снимки, може да ги видите ето тук отдолу. За да направите редакция по тях, може да отидете в Редактирай. След като отидете в Редактирай, отидете в Медия. Тук се намират вашите снимки. Тук може да добавите до 40 снимки във вашето портфолио. Трябва да отидете на Избери в избор на файлове, да изберете файлове, които желаете да качите. След като се качат, може да продължите да правите промени или да запазите тази промяна тук отдолу. Ако желаете да се върнете за още промени, може да се върнете обратно в Редактирай. В Основна информация, в поле Биография и умения, тук може да запишете вашата професионална автобиография, свързана с ваши професионални участия в филмови проекти, в сериали, рекламни продукции и така нататък. Може да опишете вашите умения, може да опишете владеене на езици, нива на владеене на езици. Всичко интересно, което има за вас, може да го опишете ето тук в тази графа. Промени по вашите мерки, като номер на дрехи, номер на обувки, височина, може да направите тук и след като направите тези промени, натиснете Запази. В данни за контакт се намира вашия телефон и имейл, не ги промените, ние сме ги въвели в самото начало. След като направите на тези промени, може да отидете на Добави снимки за кастинг. В тази категория може да поставите до 5 снимки. Тези снимки ще се показват всеки път, когато вие кандидатствате за кастинг. Тези снимки може да променяте, ако желаете клиентът да види различни снимки. Примерно, ако кандидатствате за проект, за който клиента има нужда да види артисти, които са в по-бизнес облекло, може да дойдете в редакция, да смените снимките с по-бизнес снимки, да дадете запази и тогава да кандидатствате за този проект. Принципно, тук трябва да сложите най-хубавите снимки от портфолиото си, които ще се показват всеки път, когато кандидатствате на клиентите. След като направите промените, имайте предвид, че може да ги размествате по този начин.
както и да изтривате. Същото важи и за портфолиото, където сте разположили снимките си. След като направите промените, натиснете запази и с това всички промени в вашият профил са отразени. Благодаря ви за вниманието.